Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Плененият танкер Central Park с двама българи в екипажа е освободен с помощта на американски военен кораб. Продължава снежният капан в северна България. Все още има селища без ток. Ще има ли удължаване на примирието между Израел и Хамас? Временното примирие изтича утре. Започва 21-то издание на благотворителната инициатива Българската Коледа в подкрепа на болни деца. Здравейте, особените новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Отвлеченият кораб Central Park с двама българи в екипажа е освободен. Американски военен кораб е отговорил на сигнала за бедствие на превзети от въоръжени нападатели край бреговете на Йемен танкер и в момента плавателният съд и екипажът му са извън опасност. Информацията е потвърдена от американски военни, както и от компанията оператор на кораба Zodiac Maritime. Към момента не е ясно кои са нападателите и как са напуснали плавателния съд. Zodiac Maritime е базирана в Лондон компания, свързана с израелския милиардер Eyal Ofer. Central Park плава под флага на Либерия. Инцидентът е последният от поредицата атаки в региона на Близки изток, откакто на 7 октомври започна войната между Израел и палестинската ислямистка групировка Хамас. Преди дни в Червено море беше задържан друг, свързан с Израел кораб, на борда на който също има българи. Танкерът Central Park беше похитен в неделя край бреговете на Йемен. Плавателният съд е бил заплашван от йеменските хути, че ще бъде атакуван, ако не се отклони към пристанището Ходейда. Корабът плава под либерийски флаг. Управлява се от компанията Zodiac Maritime със седалище в Лондон. Собственост е на израелска фамилия. На борда на Central Park има двама български моряци, но нека преди да продължим темата, да видим откриването на инициативата Българската Коледа от президента Румен Радев. Искам да изразя своята благодарност към всички екипи от различни структури и звена от българската армия и доброволци, които не чакаха указанието от изпадналата явно ступор държава, а взеха в свои ръце инициативата за справяне с тежкото положение. Наистина благодаря. Как ще коментирате бюджета? Ние сме свидетели на серия от авантюри в областта на финансите. Аз много ясно предупредих, че хрумването за енергийната вноска ще декапитализира Булгартрансгаз. Само за месец дружеството натрупа 260 милиона дълг, постъпление в бюджета няма, а това решение ни дискредитира и пред нашите европейски партньори. Но недопустимо е и намерението на министър на финансите за разпродаване на Държавният поземлен фонд. Тази земя е стратегически ресурс. Тя касае нашата национална продоволствена сигурност и не може да бъде пиляна заради текущи бюджетни нужди. Нито да служи като компенсация за невъзможността да се управляват държавните финанси. Освен това, отваря широко и възможност за злоупотреби. Затова призовавам разумните политици от всички партии да пресекат тази авантюра. До сега президент не е налагал вето върху закона за държавния бюджет. Но ако парламентът не озапти министъра на финансите, аз не изключвам и такъв вариант. Благодаря. Господин Делян Пеевски, премиер. Видяхте коментара на президента Румен Радев по актуални теми. По-късно ще се включим и за Българската Коледа. Президентът Радев не изключва да наложи вето върху бюджета за следващата година. Сега се връщаме към ситуацията с освободения кораб Central Park. Нивелина Няголова от Варна.
Здравейте, похитителите са се качили на кораба в неделя сутринта. Екипажа обаче успял да се скрие в така наречената цитадела, а капитана е успял да подаде сигнал. Това заявиха от Варненския офис на Зодиак. На сигнала се отзовава американски военен кораб, който е бил в района. Няма точна информация какво се е случило, след като военните са се намесили, но се знае със сигурност, че корабът е освободен, а по непотвърдена информация нападателите са били заловени. Всичките 22 моряци на борда са добре, сред тях има и двама българи. Екипажът е многонационален, на борда има руснаци, филипинци, индийци. Капитана на кораба е от Турция. Кораба е натоварен с фосфорна киселина и пътува от Египет към Индия. След подобна ситуация, екстремна ситуация, разбира се, вероятно на екипажа ще бъде предложена смяна. Както и вие казахте, седмица по-рано беше отвлечен кораба Galaxy Leader, който и към този момент е в плен на йеменските хути. Това, припомням, е не е първият случай, в който се отвлича кораб на Зодиак в края на 2009 година. Сомалийски пирати отвлякоха кораба Saint James Park, на чийто борт имаше петима българи. Кораба остана в плен на 4 месеца и половина и беше освободен, след като беше платен откуп. Нивелина Няголова за казуса с освободение вече кораб Central Park. И към ситуацията в страната след обилните снеговалежи, втори ден 20 села в Русенска област са без ток, а 33 нямат и вода заради липсата на електрозахранване в помпените станции. В някои от населените места има и проблеми с мобилните оператори. Пътищата от Руса към София и Варна са отворени, но затворен остава за сега пътя за Разград заради снегонавяванията там. Между Търговище и Разград има блокирани автомобили, от колоната са евакуирани пътници, включително и деца. Сега включваме Пламен Катонева с последна информация. Здравей, има ли все още бедстващи хора? Здравейте, колеги. Да, здравейте от нас. За съжаление, ние не успяхме да стигнем до област Разград, както планирахме да се включим на живо оттам, тъй като пътят позволява движение тук до територията на община Цар Калоян. Въпреки че на изхода на Русе имаше екип на пътна полиция, който предупреждаваше пътуващите, че пътят е отворен до някъде, въпреки това имаше хора, които продължиха да се движат. Така и разбрахме, като стигнахме до тук, имаше хора, които минаха след нас, върнаха си съответно, казаха, че горе-долу на около километър от нас, два близо, има и два тира, които са така напречно на пътното платно и не може да се преминава, т.е. трафика изцяло е блокиран. Хората се опитват да се справят сами. Тук, дори докато бяхме ние на самото платно, имаше такива, които затънаха в преспите, успяха за щастие да излязат. Това са всъщност и автомобили, които се връщат от така блокирания район. А иначе това, което успяхме да разберем за Разград по телефона от различни институции, че близо 30 са автомобилите, които остават в снежния капан в областта. Около 20 души са транспортирани на безопасно място, сред тях две деца и бременна жена. Рано тази сутрин от пътя между Разград и Търговище помощ са потърсили и румънско семейство, които са били евакуирани с помощта на екипи на пожарната и са настанени в сградата на пожарната. Това ни обясни директорът на пожарна безопасност в Разград, комисар Емилиан Станев. Отрицателните температури допълнително осложняват ситуацията, но продължаваме да я следим. Към вас, колеги. Благодаря, Пламенка. В другите засегнати райони Мирослава Георгиева и Зорница Илиева следят ситуацията. Сега към Мирослава и Враца, където е обявено частично бедствено положение заради снежната обстановка. Днес е и неучебен ден в общините Враца, Мездра, Роман и Кроводол. Мирослава, към теб. Добър ден от Врачанско. Нормализира се, можем да кажем, че се нормализира вече обстановката в град Враца, но все още има много населени места в област Враца, които са без електрозахранване. Село Върбица е и без вода. В общинския град е намален градският транспорт, изпълнява се само една линия, а междуградският е напълно спрям. Все още има трудно проходими пътни участъци. Това са между село
селата Чирен, Девене и Три Кладенци, а пътят между Баница и Бяла Слатина е затворен за тежкотоварни камиони и можете сами да видите, тук път на полиция отбива движението на тежките камиони. Ние се намираме на околовръстния път на Враца в посока Оряхово. В другата част на околовръстния път към Мездра пък има аварирал друг шофьор с тежкотоварен камион заради непочистени пътни, заради недобре почистен път. Нека да видим какво ще каза шофьорът на тира и кметът на Враца. Има безсъщи села, не само хора, безсъщи села. Почти всички села в община Враца са без ток. Това е причината, поради която вчера обявихме частично бесно положение на територията на община Враца, касаеща селата, не града, тъй като има села и без вода. Това си е бесно положение и за щастие за сега няма хора, които да са без, да са крайно нуждаещи се. Намален е градския транспорт, междуградския е спрян, не се движи, защото на места е опасно, така че в тази ситуация призовам хората да останат вкъщи. Снощи не беше разчистено, имаше коловози и преспи и затънах и тук съм от вчера от 16 часа и няма кой да дойде да ми помогне. Идваха, обаждих се на 112 на гражданска защита, изпратиха патрул, дойде, говориха с дежурния, казва, че в район Враца нямат никаква техника, с която да дойде да ми помогнат. Очаква се частичното бедствено положение в района да бъде отменено при напълно нормализиране на пътната обстановка. Мирослава Георгиева следи ситуацията в района на Враца. Тежко е положението и в област Велико Търново. Цял наш главния път Руса Маказа остана затворен за движение. Километрични колони от тирове и автомобили останаха на пътя. Блокирани край Великотърновското село Поликраище останаха и пътниците в 6 автобуса. Проходът Хаимлаз беше затворен заради почистване на пътя. Зорница Илиева сега е там. Има ли някакво раздвижване около теб? Да, включваме се от региона на Велико Търново с добра новина. Преди обед частично се пропускаше движението и в двете посоки по този международен път Русе Маказа. Толкова дълги и километрични са опашките от тирове автомобили, останали през цялата нощ, че наистина частично това се случва, но движението по този път вече е възстановено. Вижте какво казаха обаче шофьорите, които рано сутринта заснехме. Вече 12 часа и не сме мръднали. 12 часа. Нито полицаи нещо да ни кажат, нали, какво се случва напред, какво става. Как изкарахте нощта и как ще коментират? Как да коментираме? Чакаме си. Какво да направим? Няма минаване и това. Имаше преспи, чистиха ги там, какво правиха. Аз не мога от тук да видя добре, да, но тук е, може да се вижда и това правих. И близо 12 часа. Как се чувства? Как се чувстваме? Уморени? Как да се чувстваме? Държавата е проблема. Няма управление. Българските пътища са много проблемни. И турски, и чужди коли са заседнали по пътищата. Дори мазотът ни замръзна. Това другия сюжет, тревожен, който следим от сутринта, е, че около Великотърновското село Поликраище, както съобщихме, няколко автобуса с жени, които са ходили на екскурзия в Румъния, са се прибирали, заседнаха там и цяла нощ изкараха. Слава Богу, на топло в автобусите, но все пак заклещени в капана на зимата. Докато екипите на пътно управление се опитваха да разчистят огромните преспи. Причина за това, че пътя беше затворен, беше един аварирал тежкотоварен автомобил, който не е позволил на машините на време да започнат да разчистват и това блокира международния път. Вижте какво каза за посвете у нас директора на областното пътно управление, както и областния управител на област Велико Търново. Тая сутрин в рамките на 4 часа сутринта бяха изнервени от това, че са пренощували така в доста голям период и пожелаха среща с мене. Така, видимо бяха в лошо настроение, нормално, разбираемо. Две от жените ги качих при мен да им покажа, че ако бъдат допуснати на тази територия, ги очаква същото блокиране. Бяха на възраст около 40-50 години, нямаше с тях малки деца. Ако виждате, навяванията са на места до 5 метра. Огромни преспи. Огромни преспи, постоянно аварират тежкотварни машини
И това нещо, което колегите от АПИ и колегите от пожарната са правили цяла нощ, се надяваме, че вече приключва. Отворен за движение прохода Хаимвлас. Това е много важна информация в двете посоки, и за тежкотоварни и за леки автомобили. Имайте предвид обаче, че се движите при тежки зимни условия. И международният път Маказа, Руса Маказа също е отворен. Села Бесток 30 към момента населени места има, но екипите на електроразпределителното дружество работят по отстраняване на авариите. Бавно и трудно става това нещо, защото постоянно продължават да падат големи клони и цели дървета. Но обстановката се нормализира. Благодаря, Зорница Илиева, за възстановяването на ситуацията в района на Велико Търново. Проходът Хаимвлас вече е отворен. Тежкият сняг остави без ток над 140 000 клиенти на Електрохолд, съобщават от дружеството. Най-много са в област Ловеч, където до тази сутрин 35 000 не са имали електрозахранване. Повредите са предимно от скъсани проводници, счупени конзоли и изолатори и пречупани стълбове. Неизправност в автоматичната станция за мониторинг на радиационния гама фон в района на румънския окръг Долж е довела до сигнал за тревога в системата за мониторинг на радиоактивността на околната среда. Повредата е възникнала в резултат на екстремните атмосферни условия в Румъния. Това обясниха от Националната агенция за опазване на околната среда на Румъния пред БТА. След сигнала, данните от всички автоматични станции в Румъния са били проверени и анализите са показали, че няма превишаване на нормалните стойности. В зоната на мониторинг на тази станция влиза и АЕЦ Козлодуй. Израел и Хамас са склонни да удължат временното примирие в Газа, което изтича утре, твърдят източници, запознати с хода на разговорите между двете страни. Диалогът се води с посредничеството на Катар и Египет. Израел вече е получил списъка с заложници, които радикалната групировка планира да освободи днес. Днес е планирана среща между милиардера Илон Мъск и президента на Израел Ицхак Херцог. Високопоставен представител на радикалната палестинска групировка е заявил, че Хамас имат готовност още от 2 до 4 дни да не се водят сражения. Това би позволило освобождаването на още между 20 и 40 заложници. Премиерът Бенямин Нетаняху също изрази готовност за продължаване на временното примирие, но при определени условия. Освен това, по думите му, след края на временното спиране на огъня, военната операция в Газа ще продължи. Имаме и условие, според което е възможно всеки следващ ден да бъдат освобождавани по 10 заложника. Това е добре дошло. В същото време казах на президента, че ще се върна към плана за постигане на целите, които сме си поставили, унищожаването на Хамас. Да гарантираме, че Газа няма да се превърне в това, което беше, и разбира се, всички заложници да бъдат освободени. Третия ден от временното примирие бяха освободени 14 израелски и 3 заложници от други националности, сред които 4-годишно момиченце с американски произход. Близки на хора, които вече са пуснати, призоваха активната работа за връщане на заложниците да не спира. Искаме да благодарим на всички за подкрепата. Ние сме тези, които ги върнахме. Гласовете ни бяха чути. Моля ви, нека да продължаваме да го правим за всички заложници, които все още са там. Ще продължим да се борим, докато и последният не е тук с нас, с семейството си. В Газа остават още около 180 души, които радикалната групировка Хамас взе за заложници при атаката в началото на октомври. Според условията на сделката, Израел освободи и поредните 39 палестински затворници. Посланието ни – освободете всички затворници. Радостта ни не е пълна. В Йерусалим е планирана среща между президента Ицхак Херцог и милиардера Илон Мъск. От кабинета на държавния глава поясниха, че сред темите за разговор ще бъде и нуждата от действия срещу разрастващия се антисемитизъм в интернет. Социалната платформа на Мъск, X, доскоро познат като Twitter, е критикувана заради толерирането на спорно съдържание, свързано с войната в Газа. Трима студенти от палестински произход са простреляни в Бърлингтън, щата Вермонт. Двама от тях са в стабилно състояние, третият е с по-сериозни наранявания. Според първоначалната информация, групата се разхождала близо до местния университет, когато към тях се приближил бял мъж и започнал да стреля. Мотивите за атаката се разследват. Нападателят се издирва. По информация на чичото на един от простреляните, преди инцидента младежите били на детски рожден ден. 5 минути след като напуснаха дома, ни чухме сирени, нямах идея, че са заплеменика ми
и приятелите му, казва още той. В момента на нападението двама от тримата младежи са носили кофии, традиционен шал в черно-бяло каре. Те са легално пребиваващи в Съединените щати и тримата учат в местни университети и колежи. Роднини и близки на младите мъже настояват случаят да бъде разглеждан като престъпление от омраза. Връщаме се у нас и откриването на българската Коледа. Президентът Трумен Радев обявява в Бургас началото на 21-то издание на благотворителната инициатива Българската Коледа, която се провежда под патронажа на държавния глава. Тя е в подкрепа на деца, нуждащи се от диагностика, лечение и рехабилитация. Сега Давид Сукнаров за откриването на кампанията. Здравейте! Намираме се в държавната болница в Бургас. В момента тече церемонията по старта на 21-то издание на инициативата Българска Коледа. Благодарение на проявената съпричастност на хиляди българи на предходното издание, тази година Българската Коледа разполага с бюджет от 3 милиона 520 хиляди лева. Инициативата подпомага всяка година над 500 български деца, а през 2023 година са подпомогнати 582 деца с тежки хронични усредно на 25 лечебни заведения, високотехнологична апаратура за диагностика и съвременно лечение. Новото 21-во издание на инициативата ще бъде насочено в помощ на децата, нуждаещи се от хирургично лечение, както и осигуряването на високотехнологична съвременна апаратура в лечебния процес. Повече за инициативата и начините, които можем да дарим, може да намерите в сайта bgkoleda.bg. Давид Сукнаров за началото на 21-то издание на благотворителната инициатива Българската Коледа. И към Париж, ботаническата градина там се превърна в светлинна инсталация на открито. Манкрови дървета, огромни движещи се животни, усещането е като в почти истинска джунгла, споделят посетители. Атракцията е организирана от управата на градината и е в крах с актуалните тенденции в областта на туризма и свободното време. Прожектори, лазери, светещи гирлянди и скулптури пресъздават визията на флората и фауната в джунглата. Инсталацията ще остане във френската столица до края на януари до година. Новините в развитие следете и в сайта bnt.news.bg. Успешна седмица! Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News!